Стапичо, аз съм SoloGame, това е първото видео за моя канал. С мен днеска е Nikeno144. Ще правим ревю на Bulgarian Craft. IP-то ще е в описанието. И нека да започваме с първия ларп. Тук е ларп евент. Не знам дали тук се правят чест евенти или дроп евенти. Тук постарали малко, майде както и да е. Айде са ларп. Ларп фри. Тук всичко е ларп. Нема нищо. Фри. Как да няма бе, нали ларп фри? Бе! Ти някак се трябва да се взема. Ако ги вземеш са твои. Кое? Ял ли те? Те не може да се вземат. Все едно, ларп. Тук е инфото. Ама те са сложили много от... добре. Тук е за минигейминги. Къде са я? Има фри флай. Има флай! Да бе! Напиши флай. What the fuck? Яко! Така, отиваме сега към ларп джъмп. Ма тук няма флай. Чакай. Да! Минах. Да. И това са... Яко! Наградата се взима през един ден. Ако отвориш честа и не... Сайдам, чули? Тя се маха. Както виждате, това е Warp Jump. Доста е хубав, нали? Практичен, да се каже. Не знам дали е сложен. Но все едно. Отиваме към Warp Mini Games. Опа. Хайде! Да, тъй. Skywars е натам. Paintball. TNT Run. Spleef. И да, това са, няма друго. Така, отиваме сега към поредния ларп и то е Paintball. Пак се така. Ама къде е Paintball? Да. Значи и плотто сега, отиваме към плот ми. Така е плот ми. Както виждате. Тук граф ауто. Към едно. Аз мислиш. Обахти. Добре, отиваме към Warp Trade. Това биха ма тези. Човек, имам 6 легендарки. Кейфиш ли? Ела да трейднем нещо. Ей тук, ела тук първата към... Добре, първата, ей тук първата. Къде отиди бе? Ела тука. Тей, аз ще ти дам... 2 компаса. Ти ще ми дадеш една пажо. Бе, ей! Върни ми ги! Или ми дай една? За какво са ти? Дай ми една пържола! Да, е добре. Лагна нещо. Аз съм за тебе, дай. Мерси. Сега имам 6. Отиваме към спаун. Така, и това беше от мен SoloGame с ревюто на Bulgarian... Как беше? Bulgarian Craft. Очаквайте втори епизод на нашите ревюта. Така, да. Това беше от мен. Довиждане до скоро.